Истанбул се събуди с шокиращо убийство. Последните събития поставят под въпрос сигурността на обществото. Това не е добре. Някъде правим грешка. Нещата пак се объркаха. Всичко е готово. Има ли полицаи на етажите? На всеки етаж има екипи, шефе. Има промяна. Този случай вече не е за нас, а за Интерпол. Не пропускайте новите епизоди на Опасни улици. Всеки делник от 19 часа по BTV Story. Екипът е последната бариера, защото тези улици винаги ще са опасни. Дръпнете се, дръпнете се! Назад! Видяхте ли откъде е тръгнал пожарът? По следите им сме. Сложете му белезници. Почакайте, станало е недоразумение. Законът е ваш, но улиците са мои. Не пропускайте новите епизоди на Опасни улици. Всеки делник от 19 часа по BTV Story. Познавам този човек от някъде. Търсим това момиче. Отново си се забъркал проблеми. Ще ти сложа белезници. Ще прегледаш ли тези номера? Бяга по стълбите, пазете входа. Не знаем дали сме на прав път. Няма никакви следи. Опасни улици. Премиерни епизоди. Предавам се, комисар! Ръцете горе, клепни. Предайте се! Хвърляте оръжието! Всеки делник от 19 по BTV Story. Този от техните щеше да застреля децата. Къде я закарахте? Казвай веднага. Претърсваме го. Няма аларма, нито камери. Няма нищо подозрително. Тук е! Опасни улици. Премиерни епизоди. Намериха я. Чудесна новина. Всеки делник от 19 по BTV Story. 42 до 45. Сега поемаме щафетата. Нямаме право на грешки, помнете. Какво знаем до сега? Че от екипа на специалните части. Опасни улици. Премиерни епизоди. Чакаме прокурор. Всеки делник от 19 по BTV Story. Боже, Боже! Ладех, чобан спорт! Ей! Какво става? Кой е там? Кой си ти? Ало? Кой си ти? Излез! Хюсню, какво става? Защо си се развикал толкова късно? Чух глас. Има някой в градината. Боже! Крадец ли? Боже, да пази Бог! Ти не се меси. Хайде, влизай вътре. Аз нали за това съм тук? Ами, прави каквото искаш. Изби ме студена пот. Така ми е домъчняло. За това магаре, гласът му ми се причува. Момчето ми!
Татко? Ето го, идва. Ей! Месуд? Поставете оръжията. Айде бързо. Хайде, бързо. Вземи. И моето, и моето. Въгъла си, мини по средата. Дай да ти оправя блузата. Какво? Я ме погледни. Добре си, добре. Хайде, да видим. Има ли проблем? Какво става? За добро е. Спокойно. Всичко ще е прекрасно, моля те. Боже! Месуд. Пусни го. Веднага представлението започва. Вземи го. Ти изключи записа. Слушам. Затвори вратата, затвори. Няма други, нали? Тук е пълно. Не може да се диша. Какво? Тихо. Като в градския транспорт сме. Бутаме се. Шефе, колегите разказаха за неговите разпити и за това... Трябваше да продаваме билети. И навън има опашка, да знаеш. Не може да го изпуснем. Разбирам, вие се вълнувате. Но поне някои от вас да излязат. Стига, Риф, остави ги. Хайде, ще ги изтърпим. Какво да се прави? Така да е, добре. Тихо! Днес е най-щастливият ми ден. Посетил си моето място. Кафенето. С детето и жена ти. Ходих. Като клиент. Който те види, ще си каже нормален човек. Но не е истина Адем. А ако ме беше намерил, добре. Щеше да се заемеш с мен. Приемам го. Играе си с него като котка с мишка. Момент. Колеги, стига. Не чувам. Щях да го приема, но ти си извадил оръжие на моите момчета, Адем. Защо го направи, Какво си мислиш? На какво се надяваш? На какво? На кого? Казвай! Ето това е. Ето. Как може така? Ето. Чувате ли? От главата му ли се чува? Няма значение. Виж, той трепери. Браво! Браво. Тихо! Не чувам! Тихо! Ела тук! Сядай! Сядай! Ела тук! Стани! Ела! Момент! Сядай тук! Сядай! Нямаше да стрелям. Не знаех, че ти е син. Извинявай. Не ти искам извиненията. Ще те накарам да изядеш стола, ей! Ще се превърнеш в инвентар. Ясно? От кого получи съобщението? От кого? Казвай!
От учителя. От учителя ли? Кой е той? Кой е? А, така ли? Няма ли да кажеш? Добре, добре. Какво ще прави с стола? Това ли ще е финалът? Как така? Няма да го направи, нали? Не знам. Учителя Ур! Това е псевдонима. Ела тук! Сядай! Сядай тук! Сядай! Кой е Ур? Ами той е учител. Къде е? Кажи ми къде е, дай ми адрес. Ако ли не е, Не знам. трудно ще го извадиш. Не знам. Чуй ме добре, ваденето ще е трудно. Чули? Не знам. Никой не знае къде е учителя. Ах, вие... Главен комисар! Извинявай. Ами, мислех да не казвам нищо, но той... Не казвай, не дей, не казвай. Кой ти го поръча? На земята? Хайде! Казвай! Казвай, бе! Моля те, само... Какво само? Какво? Какво? Учителят Кудрет. След Ур е той. Той е втори. Само той знае името му. Не поддържа връзка с никого. Не съм приключил с теб. Има още 3 крака от стола. Ела тук, ела. Ела, де? Ела, тук има още 3 крака. Ела тук. Защо ме караш да правя това? Щупих държавна собственост. Животно. Хайде, разкарайте го.